И чай, че някой ми звъни. Ало? Гинчев, телефона ли си, бе? Да, отивам да правя предна везна, да. Айде. Поставя машини. Сега сме във фитнеса. Днеска мисля да стигам малко стойка на ръце. Ще правя опити за стойка на една ръка, малко набиранки, общото обичайна тренировка, така че сега ще е нещо интересно. Ще ви покажа днес какво съм намислил. Ще изкърта стойките. Ало? Да. Днеска ще правя стойка на ръце. Да, окей. Айде. Папачка ли, бе? Паси направо. Изглежда супер лесно. Бая трудно. Китките нещо ме болят. Нямам бинтове. Имам, ама са вкъщи. Съм ги забравил. Уж си загрях китките. Ама нещо го усещам в дясната китка, което не ми харесва. Аз ще пробваме да загреем още малко. Добре се получават, но после с малките стойки ще се получат нещата, защото на земя ми е по-удобно. Няма да хава толкова сила да се фърлям тук като някой Спайдермен. Така че сега ще видим следващия опит. Надяваме се да е успешен, ако не, ще помпам яко лицеви на стойка на ръце. Да мога поне се напомпам, ако не друго, ако не мога да направя стойката на една ръка. Малко. Ало? В телефона ли си? Чуваме ли се? Ало? Майка му шеба, деба и труднотията деба. Са, като се заслушах одеве, като преглеждах едното от клипчетата, възможно е да ми чувате музичката, където ми кънти в ухото. Много е тегава тази скапана стойка. Доста време я мъча. Гледам разни клипчета, разни пичове ми дават съвети как да направя самото изнасяне. Де факто трябва да прехвърлим цялата тежест на дясното рамо и се получава една линия, която е много тегава. И това изисква и доста сила в рамената и издръжливост, която още нямам напълно, но сега малко ще го направя. Айде! О! Има прогрес, батинка. След малко. Сега ще видите втори опит. Thank you so much. Thank you. Сега ще пробвам
Пак на една ръка, само че по друг начин. Си взема да се пребия, майка му деба. Направо си прекинах кръка. Майка му шеба. Направо му разказах играта. Така е доста по-трудно и още не мога да направя хубавия баланс. Тегаво ми е мамичката му. Ама ще станат нещата. Сами виждате. С опити и накрая. Айде! Сега отивам. Не знам дали ще правя повече опити, защото буквално се изморих. Рамената ми са смазани. И сигурно ще напомпам малко лицеви. И после ще пробваме с малките стойки да видим какво ще направим с тях. Аре след малко. Изморих се. Май няма да правя повече опити на една ръка. Сега мисля да почвам направо базови. Малко ще помпаме на стойка на ръце. И колкото можем. Двечки, трички. Тази последната беше измъчена бая. Но това е бая тегаво. Право се изборих. Почивам си 10 минути и се виждаме след малко. Направо много е трудно, бе. Ще откачим. Сега отивам и се да направя набирания. Предимно набиранки. Мога да пробваме предна везна, ама там работата е свършена. Или поне мога да правя някакви опити. Така и така съм тръгнал да правя стойка. Да правя всичко по-малко. И чай, че някой ми звъни. Ало? Гинче, в телефона ли си, бе? Да, отивам да правя предна везна, да. Айде. Майка го деба. Няма да се откажа, бе. Айде още малко. Добре вече. Сега толкова. Отиваме да помпаме малко набирания. И ще видим още кой тръгвам. Аре, бате, лека. Аз не знам какво правя. Деба и тегавията деба. Добре, няма да правя набиране, защото лакътя ме съсипва. Така че
ще правя... И аз не знам какво ще правя, сега ще видим заедно. Аре, до след малко. Тъй като лаката яко ме боли, чак яко няма. Сега идвам! Ме боли лакътя. Не е много, ама е неприятно като правя набирания. И няма да го мъча много. Аз ще правя малко опити на тък везна, да напомпам перките. И общо взето това ще бъде за днес. Няма да правя толкова хендстенд. Така че следващата тренировка ще бъде малко кратка, но все пак успях да направя стойка на една ръка, маничко. Така че следващия път съм сигурен, че ще е още по-добре. И сега ще почина още малко. Почвам да правя предна везна, опити, набиранки, тъкове, нали не пълна везна. И след малко. Това е тегаво, който да ни обяснява, че предната му е лесна. На мен ми е толкова трудна, никога не мога да я науча като хората. Преди съм правил някакви опити, мижави, докато сме ходили на лостове на Герена. Ама никога не съм могъл да я правя цялата, изпъната, с лакти, с всичко да е перфектна. Не съм я учил постоянно. Не ми е било нещо назор. А е много красив елемент. Според мен е доста труден. И може би ако си го заложа като цел, примерно за 5-6 месеца да науча предната везна, може и по-бързо да успея, ама наистина е много трудно. Няма да се отказвате. Заедно ще научим. Така че аз ще почина още една минутка и правим още ни набиранки, да напомпаме гърба. Всичко се напомпа на макс. Чак. Вените ми излезнаха. Пак си майката. Това не е реално просто да е толкова трудно, не знам. И това ще ми е края на тренировката. Малко да се разтегна. Максимум висене на лоста, на една ръка, на две ръце, колкото мога. Просто е хубаво да се разтегна гръбнака и така. Така мога да откарам до утре. Буквално усещам как гръбнака ми
Мога и още, но се изморих доста, искам да се пребера, да се наям, да се изкъпа и да обработя видеото. То обработване е силно казано, ама и да го кача някой ден. Айде!